Почваме. Се работа. Оня ден гледам в вестника пише спортен коментатор. Викам, аз съм разсик съм, висок съм, интелигентен рус. Викам, добре, че изляза на камерата. Отивам това, че потом кастинга бил в ефир. Слагат на стола и момчето с мика. Викам, интересно е по професионален шест, нали, почвам аз да коментирам матча. Добър вечер! Оттам си! И по времето свърши. Момчето се служава да рекам... Значи още не го си се изсмела и те почвам от начало. Момчето се служава да ми вика ме, сега, нали, вика имаш още една работа, вика трябва да обявиш от останалите мъча резултатите. Вика ме, вика имаш само 15 минути. Сещам се, че като пея и не дрехвам. И ако скараха не е такава. Байерн Мюнхен Депортиво 3-0. Не се радвайте, не го взехме. Отивам на друга работа. В вестника пишеше, че търсят и таксиметрови шофьори. Викам, аз не мога да карам колко, отива взехам. Обаче първите клиенти нещо недоволни останах. Защото качват се Пич и жена му. Качват се и момчето вика, харай към на майната си. Вика, харам аз. Стигнах не момчето така ма тупа по рамото и вика колко? Ми гледам тъй 5 лева и да, и 6 лева ще става много повече. Ако някой има някакви предложения към мене, моля, пишете ми на kljobajato.com. Благодаря за вниманието. Дами и господа, Еви!